Здравейте всички, моето име е Максо 91. Това е World of Tanks Blitz или света на танковете. Бърза война. Нали, от Blitzkrieg. Blitz, сега. Сега, какво е това е танкче? Cromwell ниво 6, среден танк. От, както виждате, флагчето ето тук долу. Британското родословно ниво на танковете. Общо взето на бронираните машини. Какво мога да кажа за това нещо? Хубав танк, особено когато е апгрейднат на макс. Кой каквото иска да ви говори. Ако не ви е изключително наложително. Супер изключително наложително. Не използвайте 3,7 инчовото късо уръдие. Няма абсолютно никакъв смисъл. Трябва ви купуват на Cromwell Mark 4 и ви трябва 75 мм уръдие на Vickers. Друго не ви трябва. А да, и ясно, двигателят и подобрените вериги, това е ясно, че ви трябва. Сега, какво трябва да знаете за танкчето? Отпред 64 мм броня, отстрани 32, отзад 32. На купола, подобрения купол, подчертавам, 76 мм отпред, на страните 63, отзад 57. Тегло 28 тона, според мен това е по-скоро лек танк, но как и да е. Мощност 650 конски сили. Максимална скорост 64 км в час. Това е с лимит. В смисъл поставен е лимит. На заден ход е после. Сега скоростта, с която де факто се завърта цялата машина, е 50.58 градуса за секунда. Докато куполата се върти с 47.34. Достатъчно бавна е, ще трябва да използвате и завъртането на цялата машина. Така, стандартни поражения между 120 щети и 200. Стандартни стойности на пробиване на бронята между 109 мм и 181. Скорост на стрелба, да ги кажем, 10,4 снаряда за минута. Време за прицелване 4.7 секунди. Сега отклоняване на снаряда от 100 метра на там. 0,365, т.е. за 1 метър. Т.е. след 1 км ще имате 3,6 метра отклонение на някъде. Така, с обикновените снаряди може да пробиете 145 мм. С бронебойно, композитно, не знам си какви си снаряди, 102 мм, с високоексплозивни или фугасните 20 мм. Щетите 160, 160, 200. Това, че 200, не означава, че когато го пляснете и дори да не пробие, пак ще имате 200. За да получите тези 200 щети, точки щети по вражеската машина, снаряда ви трябва да пробие. Без това да стане 200 точки щети на най. Но със сигурност поне ще раните примерно екипаж. Така. Ими общо взето това е, което трябва да знаете. Другото, което е разстоянието, на което може да виждате, е 237 метра. Много хубав бърз танк, отново го казвам. Сега, като провизии, подобрено гориво, чайче и пудинг и чай. Защо? Избързах, повишава мощността на двигателя, повишава завъртането на
Машината повишава скоростта, с която се завърта самия купол. Това е горилото. Чайчето понижава скоростта, с която се презарежда, т.е. получавате повече амуниции за минута. Това е един път. Повишавате си и разстоянието, през което виждате. А чая с пудинг също ги прави тези неща, но става с натрупване и оттам вече получаваме 11,3 снаряда за минута и време за прицел 4,4 секунди, което е много добре. Сега, за да получим още по-висока точност и още по-бързо презареждане, по принцип, говориме по принцип, за висока точност бих използвал подобрения прицел. След това бих използвал дотиквач, защото се повишава общия брой снаряди за минута. След което бих сложил и подобрена вентилация клас 2, защото тя подобрява всичките тия неща, плюс това имате и по-висока скорост на завъртане на купола и на самия танк. Това обаче е ако смятате да запазите танка. В случая аз не смятам. Тук в момента има само два танка, които ще бъдат запазени изобщо. Това е Т-34 Победа и Панзър 4 Анко. Кромуела, колкото и да е добра машина, не е чак толкова добра, че да искам да го запаза. Като цяло. Хайде да пинем малко водичка. Така. Сега, какво друго ще правим? Картата е мъртвите релси, или мъртвата релси, или гара. Едно от тете. Имаме премиум танк Т-34 Победа във вражеския екип, от който се притеснявам, имам причини. Режим такъв танк. Left, go. Добре, отиваме надал. И да псуваш, брат, и да не псуваш. Те това е. В интерес на истината от останалите танкове е вражеския екип. Не се притеснявам, защото самите машини като машини, най-опасна за Кромуел е Т-34. Ако трябва да сме естествено. Абе, идиот нещастен! Леле, че си гаднат твар. Така. Единствено Т-34 е опасна, аз затова излезам на прицел към нея. Бегай малко, е. Така, така, по-добре, така. Защото тя е доста по-опасна, отколкото изглежда. Всеки казва, какво толкова, това е Т-34-8. Не е Т-34-8, нормален. Това е Т-34, който реално е съществувал. Това е реалният танк. Това е много по-опасен, отколкото изглежда. Така, сега някой реши да ме стреля и за съжаление трябва да се използвам. Премиум. Консумативите. Защото освен веригите ми убиха и този, който презареща. Сега, ако този идиот направи това, което аз си мисля, не. Щеше да бъде много критично смешно. Сега тук в момента имаме един враг, който има много добра идея. Просто как ще му се получи. Няма да е достатъчно добре, защото той ще се.
машина унищожена. Сега трябва да се справим обаче с този тежък танк. Казвам евентуално, защото... Чърчилът е много добре планиран танк. Айде, имаме едно леко танкче тук. Т-34-ката знае, че идвам. Подготвя се. И от удара се оказа, че... не доживяхме. За съжаление. Но аз направих каквото можах. Сега е време да видим какво ще направи останалата част от екипа ни. Все пак сме две... с два танка повече. Би трябвало да стане. Определено не знае как да се шофира танка. За съжаление. И заради това ще заплати с живота си евентуално. Това е нещо, което никога не трябва да го правите точно по този начин. Макар че ме виждате и аз да го правя понякога. Никога с една страна към вражеското оръдие. Винаги потъгъл. С други думи, неговото оръдие да гледа ето така. Винаги. Старайте се да го направите това нещо. Не на таран, бе, бич! Е, добре, живях, браво. Хубава игра за сега. И какво го стреляш ли вече, мъртъв? Хубава игра за момента. Така, минус 8000 кредит, нормално, не направихме кой знае какво. Спреме си. Така, какво трябва да направим? Победете, две победи. В така. Еми добре. Добре, сега ще пробваме. Взимам своята Т-34-ка победа. Макар че клипчето беше за Кромуела, но видяхте горе-долу на какво е способен. Взимам своята Т-34-ка победа. И сега ще ви покажа, че има разлика между двата танка. Обикновената Т-34-85 имах такава, имам клипове на нея. И съм показвал и разликата между двата танка. Реално това, което получавате на Т-34-85 е киловедния. Е Т-34 в края на 80-те години, който използвам примерно в Африка. Казвам пример. Нали. С по-дългото 85-мм оръдие, което има по-голям заряд, което има полуавтоматична вече дотикваща система на снарядите. Нали, това е общо взето танк, който е доста, кажем, по-изчистен от към грешки. Докато Т-34-85 победа, това е танк, който е истинската Т-34-ка, която имала щастието, извинявам се, да се бие с танк. Ето е грешката. И сега трябваше да използвам този ремонтен пакет. Защото в противен случай с ранен или липсващ водач Т-34 победа е много зле. Това е едно карта тежък танк без водач. Сега аз ще се опитам да направя нещо. За мое съжаление. Така, в момента съм включил автоматичен прицел с надеждата, че ще се получи нещо, но уви. Така, да, не се показваш. Не успях. За съжаление, всеки от играчите в света на танковете Blitz знае, че Т-34 победа е много опасен танк. Не ме мери така, гад мръсна.
Да, тук шанса да оживеем е много мизерно нисък, бих казал, в момента. Те са по-добри, много по-добри, но ти ще умреш. Така. Това беше това да остат. За съжаление, не успях да направя това, което исках, но получихте горе-долу някаква представа за нещата. Екипът им беше доста по-добър между другото. Нас. Наистина доста по-добър. Затова им казвам директно good game и това е, нали, хубава игра, браво на вас, победихте ни. Какво да се прави? Все някой път човек трябва да загуби. Та така, сега, очистили сме един танк, прави сме само 706 щети. И сме номер 4. Сега по принцип, заставането по тъгъл с Cromwell е много по-лесно, отколкото с Т-34. Но и в двата случая работи, ако успеете. Както видяхте, от стрелките, черните стрелки бяха рикошети. Тоест, техните снаряди са уцелили 45 мм броня на танка, но снаряда е влезнал под такъв остър ъгъл, че е отскочил. Сега в случая единия рикошет беше от корпуса на Т-34-ката, а другия рикошет беше от куполата. Как се получи това? Изстрела дойде ето тук по този начин и отскочи директ. Това така или иначе е 70 и колко беше? И 5 мм дебел. При този тъп ъгъл, който е около 20 градуса, че може да е по-малко, това направо на снаряда му се явява като 300. Мал шанс, дори и с премиум амуниции. Пак казвам, също може да го направите и с Cromwell, даже при него е по-лесно, тъй като той е правоъгълник. И правоъгълника просто трябва да застане по този начин. Имате повишена дебелина на страничната броня, повишена дебелина на бронята на купола, ето в тази част особено, и повишена дебелина тук в долната част на предната бронировка на машината. Сега за най-висока ефективност просто трябва ето тук да имате сграда. Примерно прибирате танка, естествено ако този срещу вас има достатъчно мозък, извинявам се, ще се пробва да дойде отстрани. Защото отстрани буквално тук това е ламарина. Сега имайте напред, това е ниво 6 танк. Ниво 6 танк, който ще се изправя срещу Т-43 с неговото малко 85 мм оръдие, което между другото го получавате в Т-34-85. Той ще се изправя срещу КВ-4, който е с 100 мм оръдие. Ще се изправя срещу ИС-1, който е с 122 мм оръдие. Ще се изправя срещу ИС-3 или ИС-3, който също е много страшен танк. Ще се изправя срещу този як Панцер 4 или немско самоходно оръдие, което има 88 мм оръдие. Просто имайте на предвид, че най-силните качества на Cromwell това са скоростта, бързото презареждане и точното оръдие. Той трябва да се използва само по този начин. Освен ако не сложите късто 3-инчово оръдие, което просто е унищожаване на машината от моя гледна точка. Надявам се клипчето да ви е харесало. Ако това е така, моля,
Цъкнете бутончето харесвам, ако не е така, цъкнете бутончето не ми харесва, това е мръсна гад, който прави тия клипове и т.н. Естествено, коментарчета ако искате и можете да се абонирате, стига да знаете, да искате да знаете кога качам клипове. Това обаче си е лично ваш избор, както и останалите неща. Максо от 9.1, чао!